Здравейте, в този момент в Министерски съвет започва брифинга на Националния оперативен щаб с актуалната информация за епидемичната обстановка в страната. Добър ден на всички. Това, което постигаме и това, което постигнахме до момента, показва само едно, правилният път, по който трябва да вървим заедно, обединени в битката срещу COVID и заедно в победата срещу COVID. В крайна сметка не трябва да бъдем толкова скромни. Постигнахме изключително много, сравнени с други държави. Искам да покажа само няколко таблици, от които се вижда сравнението на България с съседните и не само съседните страни. Това е България. Това е червената линия, индекса на строгост на мерките. Съседство са Гърция и Румъния. Виждате при колко по-строги мерки техните нива на заболяемост на 100 000 души население са много по-високи или сходни на нашите. Тоест, ние постигаме по-добри резултати от тях, сравнени с индекса на строгост на мерките. Същото важи и за Германия, и за Италия. Дори искам да кажа, че Германия и Италия с по-висок индекс на строгост на мерките не могат да постигнат това, което постигнахме ние в България с нашите мерки. Тоест, българите си връщаме все повече и повече свободата и нормалния живот. Но това го постигнахме благодарение на усилията на всички, благодарение на разбирането на всички, благодарение на спазването на мерките. Затова искам да благодаря на всички български граждани за това, че бяха с нас, за това, че ни повярваха, за това, че носеха маски. За последното денонощие, 14 038 са изследваните проби. От тях 8371 са с PCR тестове, 5667 с антигенни тестове. 1388 са новите случаи. Това прави 9,9%. 775 са с PCR тестове, 613 с антигенни тестове. 218 са ново хоспитализираните с средна възраст 54 години. До момента потвърдените случаи официално в страната са 402 497. Заедно с вакцинираните минават 1 милион. Над 1 милион български граждани са защитени към настоящия момент от COVID-19. 7168 са в лечебните заведения, с 312 по-малко от предния ден. 697 са настанени в интензивните структури, с 17 по-малко от предния ден. Тенденцията вече е трайна и устойчива. 335437 е общият брой на излекуваните. Като за изминалото денонощие 3019 българи са се преборили с COVID-19. 96 са починалите. 16278 е общият брой на починалите със средна възраст 72 години. Дневната заболяемост е 315,52. На национална база отново отчитаме трайна тенденция за намаляване на процента на заетите легла, както в неинтензивните структури, така и в интензивните структури. И те са съответно 53% заети за неосложнени пациенти и 58% заети за интензивни пациенти. 13145 медици от началото на пандемията са се докоснали до COVID-19 и са се заразили.
Активните случаи са 949. 845 са на домашно лечение. 104 са в лечебните заведения. 10 са в интензивните структури. Тук искам да кажа, че числата намаляват, защото при лекарите вече постигнахме колективният имунитет. За поредна седмица отчитаме положителна тенденция, трайна, в отношението излекувани потвърдени случаи. Потвърдените случаи за последните 7 дни са 9594, а излекуваните са над 17 000. Приблизително два пъти повече е броя на излекуваните от броя на заразените. Доцент Кунчев. Благодаря. И в продължение на тази статистика, постигната заболяемост за 14-дневния период в България от 332 на 100 000 ни поставя на 18-то място в Европейска съюз и Европейско икономическо пространство, след Кипър, Швеция, Хърватска, Нидерландия, Франция, Литва, Словения, Унгария, Полша, Естония, Белгия, Латвия, Люксембург, Чехия, Гърция, Австрия и Германия. Искам само да отбележа, че заболяемостта във водещите страни в момента е в Кипър 4 пъти по-голяма от българската, в Швеция 3 пъти. Съответно на Балканския полуостров тази заболяемост ни отрежда 6-то място, след Турция, Сърбия, Македония, Косово и Гърция. Най-висока е заболяемостта в Турция, тя е 3 пъти по-висока от нашата, 905 на 100 000. Съответно, смъртността е на второ място в Европейския съюз след Унгария. Ние сме с 21 на 100 000, в Унгария е 31 на 100 000. И трето място на Балканския полуостров след Босна и Херцеговина и Северна Македония. Вътре в страната нещата следват логичния си ход, като вече 10 от областите в България са с заболяемост под 300 на 100 000. Това са Разград, с най-ниска с 221, Плевен, Сливен, Хасково, Видин, Кърджали, Благоевград, Ямбол, Търговище и Силистра. Само 7 области все още са с заболяемост между 400 и 500 на 100 000, като най-висока за изтеклите 14 дни заболяемостта в Русе 494 на 100 000, следван от Добрич 457, Варна, София град, София област, Перник и Ловеч. Хубаво е, че седмичната положителност на тестовете продължава да спада, както и заболяемостта, и вече се движи около и под 10%. И по подобен начин са и другите показатели, макар, както и преди казвахме, с 2-3 седмици закъснение, но и хората приети в интензивни отделения и смъртността следва този ход надолу. И като заключение мога да кажа, че в тази ситуация посланието е само едно. Отговорно поведение, което ще ни доведе до щастливи празници и до продължаване на тенденцията за намаляване на заболяемостта. Извинявам се. Фактите са съвсем коректно поднесени. На двуседмична база имаме намаляване на новозаразените с 42%, на едноседмична база с 23%. Смъртността, съответно, на двуседмична база е 16%, а на едноседмична база с 11%. Т.е. имаме доста сериозно намаляване в последните 7 дена. Спомняте си, че миналата седмица беше само около 4% намаляването. И в момента е 20,1 на 100 000 души население. Намаляват и хоспитализациите, въпреки че в големите болници най-вероятно това ще се усети по-отчетливо по-нататък, ако се запази тази тенденция за намаляване на случаите, защото в големите болници, като по-предпочитани заведения за лечение, все още интересът е голям от пациенти. Но в духа на тези позитивни новини бих искал само една отправка да направя. Във връзка с ситуацията в Индия. Много от вас сигурно ще намерят аналогии с наши ситуации.
Какви са според анализаторите причините за ситуацията в Индия? Като първа причина това е фалшива увереност. Фалшивата увереност се поражда от там, че поради ниския брой на заболели и смъртни случаи още в началото на пандемията на 2020 година, се пораждат слухове, че може би индийското население е невъзприемчиво към този вирус. Спомняте си такива изказвания и тук, че толкова много са смесени генотиповете на хората там, че те са резистентни, което се оказва, че абсолютно не е вярно, но дава една фалшива увереност. Като втора причина, това е градското изселване или преместване на голями маси от хора. Поради локдаун в големите градове, особено собствениците на рикши се връщат в своите населени места, което води до масово разпространение на вируса. Вие знаете колко много хора в България се прибраха от Западна Европа едно време. Като следваща причина, локдауна умори индийците. Тя имаше доста строг локдаун. Знаете, че имаше репортажи как едни полицаи ги бият с едни дебели пръчки, всеки, който е излязъл. И в края на краищата, поради сериозен спад на икономиката, въпреки, че не намаляваха случаите от 100 000 на ден, се освободиха мерките, което доведе до нови случаи. Четвърто, дългото затишие. След като преживяха една първа вълна, отново се появи затишие, което аз правя такъв аналог с нашето летно затишие и част от есента, което доведе до не носене на маски, не спазване на никакви мерки, което доведе до нова тежка вълна. Така. Съответно, сегашната вълна се причислява за нов щам, така наречен индийски вариант. Този индийски вариант става все по-спорен или все още спорен в научната общност, но се оказва, че по-сериозните доказателства са за разпространението на британския вариант, отколкото на индийски вариант, въпреки че е установен такъв. Но все още няма достатъчно натрупани данни. И в резултат на всички тези истории, в края на краищата има пълен колапс в момента на здравната система в Индия. Липса на кислород, липса на места за настаняване. Всички тези неща, които изредих, със сигурност може да намерите аналогия и в нашата народопсихология и с неща, които се разпространяват в социалните мрежи. Отправям, и аз се присъединявам към апела на доцент Кунчев, да бъдем особено внимателни и да знаем, че нищо не е свършило. Благодаря ви. Благодаря на професор Мутафчийски. Именно заради Индия искам да призова всички български граждани да бъдем разумни, да продължим да спазваме мерките до тогава, до когато постигнем колективен имунитет. Днес ще издадем заповедите, които са свързани с извънредната епидемична обстановка и нейното продължение. Ще забраним влизане от Индия и още няколко държави, за да не поставим под риск хората в нашата страна. Да, постигнахме много. Винаги съм ви показвал таблицата с областите. Виждате, че нямаме нито една червена област. Помните откъде тръгнахме. Това трябва да го запазим. Това трябва да го съхраним. За голямо съжаление, много хора си отидоха. Вчера си говорих с мой приятел, който не вярваше в COVID-19, но когато загуби свой близък, повярва. Но ситуацията е много различна. Искам да кажа нещо много важно за зелените коридори.
които ще отворят от утре. Зелените коридори в България ще бъдат с ваксини на основата на информационна РНК и по-точно най-вече с ваксината на Pfizer. Разполагаме с достатъчно количество ваксини вече, за да можем да си позволим. Идеята е максимално бързо да стигнем у нези числа, към които се стремим. Професор Гигов. Добър ден на всички от мене. Към момента извършена вакцинация 775601. На 27 април бяха 16 000. На 28 най-много количество вакцинации до сега 25 000. Тоест, днес и утре с това темпо, като продължим, че се надминат 800 000 вакцинации за населението на Република България. Най-много използвани дози, това е на Pfizer, на вакцината на Pfizer, 414 000. На вакцината AstraZeneca 256 000 и на Moderna 104 000. Основно по групи обществото, възрастни хора над 65 000, които са получили 65 години, които са получили ваксина, това са около 153 000. Служителите, които участват в нормалният и поддържат нормалният живот на обществото, са 106 000. Педагогически специалисти 46 000. По отношение на лекарите, 35 000, там сме задоволили почти напълно, т.е. първа, втора фаза са напълно задоволени, продължаваме трета, довършваме фаза. Специалисти по здравни грижи са 24 500, за болекари 4 500, близо 5 000 и магистър фармацевти около 3 000. По отношение на извършените вакцинации, основно са в лечебните заведения, където има разкрити вакцинационни центрове, около 350 000 вакцинации извършени. И по отношение на общо практикуващите лекари са извършени, виждате голям ръст, в това отношение вече 206 000. Това е благодаря. Искам да благодаря и на общо практикуващите лекари, на доктор Брънзалов, за това, че те са рамо до рамо с всички нас в битката с COVID-19 и че много разчитаме на техните усилия да стигнем до 65% вакцинирани българи. За периода 14 април, 27 април, това е таблицата, графиката, която виждате на вакцинираните по области. Зелените колони са тези, които са достигнали над 2500 вакцинирани българи на 100 000 души население. Това са областите, говорим за периода към 27 април, от 14 до 27 април, Габрово, Перник, Плевен и София град. Тези, които са между 2000 и 2500, са Враца, Кюстендил, София област и Ямбол. Продължаваме със същите темпове. И пак да кажа, ако запазим този темп на вакциниране, който е в момента, края на август България ще постигне колективен имунитет. Ако увеличим темпа на вакциниране, тъй като имаме възможност да го направим, благодарение на доставките, които имаме на ваксини, през месец май са 50 000 на ден от Pfizer, през месец 50 000 на ден можем да вакцинираме, в юни можем да вакцинираме по 55 000 души на ден. Ако тези темпове можем да ги осигурим като брой вакцинирани лица, още в края на юни можем да постигнем колективният имунитет. Въпроси. Здравейте, въпрос от ПИК. Може ли да припомним, от утре стартират зелените коридори за празниците. Може ли да припомним всичко по тази тема и до кога ще продължат да функционират те и след празниците? От 30 до 9 май включително функционират зелените коридори в страната. Причините са много. На вакцинационен щаб колегите ги стъкнаха. Почивни дни са. Много малко интерес има за вакциниране в тези дни. От 10 отваряме информационната система, като тогава българите ще могат да получат избраната от тях ваксина, предпочитаната от тях ваксина, защото вече можем да си го позволим. И това твърдение, че от месец май
може да се избират ваксините. Още в самото начало на брифингите, когато стартирахме, ви казах, че според мен през месец май ще могат да българите да избират ваксина. Подведохме се от много неща, от доставки, от неизпълнени обещания, но те са вече част от миналото. Извлекли сме необходимите поуки и продължаваме да вярваме, че с разума на всички ще излезем успешно. Здравейте! Няколко въпроса. Първият въпрос е свързан с съобщенията на Pfizer относно лекарство срещу COVID-19. Каква информация имаме ние за него? Знаем ли на какъв етап е? И така, страната ни има ли готовност да започне да го използва в момента, в който то бъде одобрено? Другия ми въпрос е свързан с отварянето на дискотеките. Казвате, че имаме добри резултати заради спазването на мерките. Нямате ли опасения, че по някакъв начин отварянето на нощните заведения крие риск от влошаване на епидемичната обстановка? По отношение на лекарството на Pfizer нямаме информация, но Европейският съюз започна една инициатива с три големи компании, които са в подготовка на производство на медикамент, който съдържа моноклонални антитела, които атакуват вируса. България заявила участие, предвидени са средства в бюджета. В момента, в който имаме такъв тип антитяло, което е одобрено от Европейската агенция по лекарствата, ние веднага ще го осигурим на българските граждани. По отношение на заведенията, разбирам притеснението във въпроса ви, можем да си го позволим към днешна дата. Следим това, което се случва, пак да го повторя, на 12 часа, но в крайна сметка всяка една промяна, която наблюдаваме, веднага може да бъде взето решението, както сме го правили не веднъж или два. Не се притесняваме да вземаме както популярни, така и непопулярни решения, които са в интерес на българските граждани. Ако позволите от Марица въпроси, да ви върна вчерашната тема с Спутник. Ако хипотетично премине това гласуване и още един път за Министерски съвет да преговаря с Спутник, какво трябва да прави един министър на здравеопазването? Дали сте вие, дали ще е следващия служебен, очевидно вече? От една страна го задължават българския парламент, от друга страна, според вас и ЕМА, без нейно разрешение не може да се преговаря с такава ваксина. Тоест, той е в някаква патова ситуация или какво трябва да прави този министър? Пак казвам, независимо как се казва. Втори въпрос от пловдивски лекари. Кога ще имат наистина голям избор от ваксини, тъй като в момента им давали по два флакона? И трети ще си позволя. На какво се дължи, може би и други членове на щаба, високата смъртност? Economist излезе с изследване, според което сме втори света по увеличен брой смъртни случаи спрямо предходни периоди, нали, преди COVID-а. Говорим от началото на пандемията. Перу беше на първо място, ние сме втори. Дали някаква скрита смъртност от COVID, дали нещо друго? Благодаря. Тя, смъртността, не може да се скрие. Ако говорим за смъртността, вчера в Комисията по здравеопазване, ако сте гледали, доста дълго говорих за смъртността. От 2002 година до 2017 година са данните в Евростат, които са достъпни за всички вас. Ние много дълго време ги анализирахме. България е с изходно висока смъртност. Ние сме над средноевропейското ниво, дори сме най-високата смъртност в Европа. Причините са много за тази висока смъртност, като се започне от липсата на профилактични програми, липсата на здравна култура. И така, постигнахме изключително много в сравнение с други държави. Така обобщи ситуацията с коронавируса в страната. Здравният министър в оставка Костадин Ангелов. Над 1 милион български граждани са защитени от COVID-19, каза още Ангелов, с оглед на данните, преболедували и вакцинирани у нас. По заболеваемост сме на 18-то място в Европейския съюз, на Балканите сме на 6-то, по смъртност на второ място в Европейския съюз след Унгария и на трето на място на Балканите. Ще се забрани влизането на граждани от Индия, каза още здравния министър в оставка. Причината е разпространението на заразата там. Брифинга може да продължите да гледате на сайта ни bnetnews.bg. Останете с програмата на Българската национална телевизия.